да покажа лоза, която съм пресаждал март месец. Черно на черно или стар калем на стара подложка. Така, това е първият сорт Гамлет. Тук има втори сорт. Там има трети сорт. Четвърти. Пети. Тук на стъблото има шести. Там навътре. Там се крие седми. Тук би трябвало да е осмия. Горе девети. Ето там. Отвътре е десетия. Сорт табелката се вижда слабо. 11, 12, 13, 14, 15, 16 сорт. Ето, навсякъде съм оставил сигналки, за да се опитат да се потвърди сорта. Ето, там не знам дали се вижда добре. Ето там сигналки, някои се развалиха, но съм ги опитал вече. И сега остава най-важната задача да направя така, че да озреят пръчките. Какво значи да озреят пръчките? Трябва да стане дървесината кафява и да няма такива зелени леторасти. Това сега вече е моята задача.